на изложбата на един млад и талантлив наш читател, Василена Георгиева. Тази вечер тя представя изложба от 24 свои авторски работи, всъщност илюстрации на корици на книги на българска и преводна литература. Тя е от Смолян, завършила Софийския университет, след това учи в Германия графичен дизайн и всъщност казва, че това е хоби да рисува и ще се радваме, ако все по-често в библиотеката млади хора най-вече, а и не само, представят своето творчество, защото мисля, че тук е мястото да се показват тези неща. А сега Миряна Найденова ще представи Василена. Аз съм си записала тук няколко опорни точки, да не пропусна важното, но най-важното е, че познавам Василена от тинейджърските години. Съвсем малка ученичка беше и понеже биографията така е написала съдбата, че тя се ражда в едно артистично семейство. Аплодисменти за пианистката, която Стоян Георгиев дълги години работеше в културен работник в отдел култура на общината. Много запален театрал, не пропускаше представления и ние така сме запомнили, че на премиера винаги виждахме неговата бяла коса и знаехме, че нашия постоянен зрител е там. Брати завършва художествената гимназия в Смолян, след което завършва скулптура. Да не объркам нещо, Димо, тук ли е? Така, нали скулптура завършваш в художествената академия и Василена непрекъснато обградена с творчески личности. Тя упорито си търси своя глас, своето място в творчеството. Освен всички тия важни неща, които ѝ създават средата, другото нещо, което много определя и насочва към този жанр оформлението на книга, освен образованието, и за което чухте в Германия, мисля, че е това, че тя е четящ човек. Четящите хора умеят да мислят в образи и това страшно ми помага. Тук всички книги, които е изложила, не само тя ги е прочела, тя ни е разказвала с увлечение за автора, за неговото творчество, давала ни да ги четем и по този начин всъщност тя съвсем естествено се свързва с оформлението на книгата. Друго, което искам да кажа е, че любовта и към театъра, значи единият стелаж е с книги на издателство, двата стелажа всъщност, с книги на издателство Ерго, а третият стелаж е с други издателства и там също се намира една детска книжка и един албум, към който аз имам сантимент, защото едното е от работата на колегата Мариан Бозуков с малки деца и техните рисунки, организирани в една книга, а другото е албума на Родопски драматичен театър. Василена може да работи така абсолютно безкорисно за хора, с които си сътрудничи, в които вярва. Аз много и благодаря за бързата реакция, когато поисках да направи корицата на албума. Тя има тук още една заразна точка и това е Весела Стаменова, която я облече страшно по графиката. Василена тя по принцип е доста скромна, доста самокритична, това ни позволява винаги да се изяви, но когато намери поощрение, го прави и тя се облече по графиката, по монотипията и вече участва в няколко изложби на групата на смолянските художници. Тук има две работи. Сега, по-подробна биография има на постерите, които е сложила тук. И ако искате, може да се запознаете, но аз смятам, че най-редно е, да не пропусна нещо така, най-редно е от
всичко това, което аз казах, да преминем към Василена, защото творческият процес и начина, по който я предизвиква литературата да създава графичен образ, да прави корици, тя може да го обясни най-добре сама. Здравейте и много благодаря, че сте тук. С тази изложба искам да ви представя около 20 печатни издания, на които съм правила оформление. Цифрата съвпада и с 20 годишнията от създаване на издателство Ерго. Сега ще кажа няколко думи за издателството. В каталога му присъстват близо 300 заглавия, предимно художествена литература, хуманитаристика и публицистика. Сред авторите се нареждат както световно известни имена, така и по-малко познати, но престижни, съвременни европейски и български писатели. Освен това, издателят Мартин Христов много допринася за издаване на унгарската литература, тъй като той самият е преводач от унгарски. Аз работя с издателството от около 5 години, като кориците ми са изцяло авторски, правени след прочитане на текста. Има обаче няколко книги, които съм правила по задание, т.е. авторът е предпочел снимка или илюстрация, която иска да се използва, или има определена идея, тогава работата ми е само да направя добър дизайн. Такъв е случаят, например, с кориците на Владислав Христов, който много често иска нещо определено. Тогава работим заедно, за да го постигнем, като аз също допринасям с идеи. Пример са Мопсът на Вазов и Метото си, като сега работим и портрета Бойни птици. Но разбира се, най-голямо удоволствие е, когато съм вдъхновена от текста да създам нещо уникално. Пример е книгата Залутени записки от македонеца Иван Шопов. Тук, освен корицата, направих и черно-бели илюстрации, които са вдъхновени от текста и го съпътстват. Като и при заглавията на разказите има нарисувани букви, например приказка А, приказка Б, тъй като това е структурата на книгата. Това е и основната идея за създаване на корицата с кита, който яде букви, като първо нарисувах кита, после наредих макаронени букви и го снимах за основа на дизайна. И сега ще ви прочета този много кратък разказ, който беше основа на моето вдъхновение за тази книга. Разказът се казва Китове. Умението да се долавят откази от чужди разговори не е нещо, което се случва преднамерено. Достатъчно е само да се просходите из града и без да искате да ушите ви ще достигнат откъслични думи, които не са отправени към вас. При вечер, минавайки по каменния мост, се разминавам с баща, който води за ръка малката си дъщеричка. Татко, има ли китове нощен във Вардар? Пита момиченцето. Бързам и не успявам да чуя неговия отговор. Все едно, по-богат съм с още едно чудо, или поне новосъздадена легенда. Това беше един пример от работата ми. Само да спомена, че ще видите и няколко издания, които не са на издателство Ерго. Например, книгата ДНК на прехода от Пламен Даракчиев или песнопойката Песни от средните Родопи с диск към нея. И така искам да благодаря на ръководството на регионална библиотека Николай Вранчев, че ми предоставиха възможност да направя изложбата тук в Отдел изкуство, както и на Миряна Найденова, която всъщност посия идеята за нея. И накрая една малка изненада. На масата там до пианото има авторски картички, лични проекти, които са подарък и всеки може да си вземе за спомен. Може ли да взема за малко? Ако ме позволите, от името на нашето семейство искам лично да поздравя авторката на всички тези неща и искам да ви кажа, че читалище Пробуда, село Стойките, се гордеем, че ние работихме заедно с нея. Към читалището миналото